Кажи Аз го. чувам някакво кликване, виж как от 5 метра. На нас се ни чуват. Чувате ли? Няма никаква идея какъв е този скин. Добре, каква маска е? Съм превключил, нямам идея. Брат, лодинг скрина ми е на... Лодинг скрина ми е на някаква фиш-стик, Бога си от която 12 е последователя, ти имаш най-грин. 11. Да знам какъв. Ние сме кронните. И тримата имаме крони. Брати, в отделна стая ли? Точно се хвали, че има той имота. Да. Моли, къде ще качвам? Моли само да ви предложа. Ама аз знам един хакер е там, моля. Там, на синьото. Ама не действа, аз съм го пробвал няколко пъти. Ако искаш. Да. Ако загубим тази игра, какво? Няма да ми убива никой, спокойно. Нали, нашето място беше Дима. Като аз съм с вас, няма никой да ми убива. На мен любимото място ми е тук в Людет Фрокс и второ ми е Мачих Мосес. Кое? Да бе, знам го, знам го. Аз знам къде се намира. Просто ми трябва Void маската, за да го влезам в нея. Да, съм, да. Да, там. Чакай, ама, Кой нали, просто ти? нали мислиме за едно и също, чакай. Там където... Ей, блейдка! Два блейда. При мен. О, при мен има. Да, Човеченце. При мен човечество. има. Ела, Човеченце. да. О, да. Бързо, Мико. О, мотивация. Охо, той идва, той идва. Пази ме. За малко. Да Аз си съм готов да спия му щупа. килата. Кой го иска? Не това, това. Ти го вземи. О, при мен има. Абе, брат, къде има тъпа помпа? Помпа. Не, само да го чакам да щупи. Пътеките. Пътеките на един. Дет. Айде. Те знаят как да играят. Още един мотивиран човек идва към мене. Това бе. Пътеките. Какво е това, бе? Да, сетих се. Още нея, които се прицелват. Ако не намерим вот маска, бега мътък. Вот маска. Вот на маска. О, помпа, помпа, ууу. Локон пистоле. Идвам. Аз забравих, че сме Zero Bit. И си викам, че не мога да стоя. Риса. Ако видите Void маска, казвайте Рахой. Как късмет. Да. Аре. И то бота. Макри се това бота. Как го говори? Никой не се бои за това бота. Айде. Аз го цепа отзад, аз го цепа отзад. О, Зенгю, Зенгю! Сега ще ви я дропам и на вас, елата.
Аз да болс. Идва. Какво имаме тука? Нищо. Аз виж там само ги отварям. Обаче оръжието ми е глътка. Да. А, да. Не бе, аз излизам от тук, ела. Ето ви войт маската. Ще му набрати да влиза в това. Не бе, той излиза оттам. Нищо. Ти имаш ли тази кирка, Гого? Човек. Стъпки. Какво това нещо е? Не мога да телепортирам един път. Какво е това нещо? Това е Я добро. кажи ми. Не може да излизаш ли? Нещо не може да излизаш. Убили го? Минах. Гучо. Къде ми е оръжието, което съм го спуснал? Кой ми е взел оръжието? В оръжие. Беше такъв снайпер на син. Е, това е забравя, ако иска да взема. Аз имам само Epic Loot. Ако искаш да отходим на другия хак, направо да се лутаме на макс. Чакай да убия един. Какво? Айде! Направо по-го. То ще ми бяга! Опа! Гого. Махнах ти е помпата. Тук има някаква син. Аре. Маркираният синя ли? Оу! Тук има катана, кой иска. Аз не имаме. Аз само ще си я взема за придвижване, защото съм слаб с нея. Какво тя е? Катаната е супер силна. Аз съм слаб с нея. Его, то, който ти трябва. Его, черния! Черния! Ето го черния! Който ми трябва. Черният... Идвате ли с мене? Брат, помниш като бях? Който сте... Асист. О, трябва ги. Можете, ако искате елата, тук има някакви оръжия. Какво е? Тома! Бегаш ли? Или направо почваш да ги... Добре ли си? Хайде, бягай. Басто, никой няма едно ливо оръжие. Само... Нека да не кажа на булка. Аз си... така не. Рел. Прави.
Не знам. Една-две, сигурно. Защото се не обращаваме на тях. Ето, биг. Не знам, Или зависи една ако се стая. направим Виктори. Сигурно, не знам. Може и да се бъде. Ние сме Бронз 24/7. След Зевел Виктори почваме на друг мод. Какъвто фарбул. На мен ми трябва. Да. Твоята ли моята стратегия? По моята ли твоята стратегия? Какво ще правите? Ще гледате къде е зоната ли? Следващата зона. Ето и. Айде, чао. Какво ще правите, бе? То ще гледаме сега къде е зоната. Да, форкаст. А що да бегаме? Сайбър. Аз не ти предпоръчвам мотора. Колко се дал кивам тази кола? I needed some with some bop in. I'm unorthodox than a mug. You gon' switch the flow. О, забравя, брат. Това е на колко е стои? Окей. Ева, ти си. Ако намериш, ето това джили ми трябва. Видя ли го? Наляво е. Отзад. Е там, видя ли го? Сега видя ли го? На мен ми трябва. Брат, цялото ми инвентори лилаво без медкида. Оу! Трикса! Видя ли го? Добре. Искаш ли факт? Искаш ли факт? Брат, искаш ли факт? Фактът е, когато ние направим Виктор и сме на микрофони, какво става? Щупи се! Ние като правим на Виктори просто поделяме. Сем, че сме били в Втората световна война. Ние едно видео да сме записали. Помниш ли го? Който е гадно. Айде. Брат, кой си рейдж квитва мишката си? Почвам се надъхвам, не знам защо. Не знам. А сега всички... Сектор. Аре да биеме тъпото босче. Направо Боши, направо. Кокошки, без перощини. Да. Аз? Окей, ти. И може... Да. Моли медалона. Какво е това? Моли нас поне медалона. Обичате ли го? Добре. Това е за брат. Как ще умира? Бате, ти не си представяш колко съм бъркат
Събота и неделя, като играем. Оу. Не съм ботките, откуда са момичетата. Още! Кой ще играе? Няма червен. Има син. Аз чух да червен. И аз. Да, обаче аз имам. Те има две. Отивай. Аз ще скача за стола да я казвам какво. Отивам безкрайно тичане, много брутално това. Отивам Изкатаната птичката. с безкрайното тичане, много готино. Какво аз чакам през цялото време? Е, това спомни. Чуваш ли го? Извите направо да търсим хора да ги тепне. До сега няма никой. Айде. Абе, има бой при мен, бе. Аз имам реалган. И мене! Качва се горе! Путна го ще падне. О, аз го убихме. От fall Убит! distance. Убит! От gravity. Gravity. Това видях, не мога да строя, брат! Дет! Оу. Ой, бро. Бас, решиха ми патроните се насрат. Имаш ли медкит? Искаш ли медкит? Не бе, аз нямам нужда, аз имам. Добре. Да. Не, тук що изпих. Нямам повече. Тук още метките ще ги взема. Е, тук има който иска. Да бе, виждам, аз знам. Знам, че не се бие Искаш ли първо от бит. моето такова? Water Sprite, че? Да. Бум! What do you mean by that? What Да. do you mean? Water spray. Слаби дебаги. Те сигурно ще дойдат да вземат картите Още 100%. два бура. Биеме, какво ви трябва? Сигурен съм. Не сме Аз винаги съм сигурен. три. Ого! Там са. Само. О, не, няма никой. Ребутва. Не, не подай. С катаната ги таком, брат. Не ви по... Идвам. Аз направям вече. Един нокаут. Убит? Аз убих един. При мен имаше някакъв. Аре бе хора, на малко са ви двамата. Кочваме, момчета! Колко са? Буквално и двамата ядат щит. Майко, о, двама. Нямам думи. Сериозно ти казвам, нямам думи. Поставях ги на пътта. Един дет. Друг. Това.
Не ме Сега, момче. Муши. На кокошка. Сега, кокото. Те избягаха, бе. Дай му медкит. Добре, че е бункер. Сами ела, бе, ей. Убих един. На едно ти е, с катаната. Убиха ме. С катаната, давай на двамата. О, не, трябваше, брат. Дай, момче. Дай с катаната. Дай. Иса. Браво, бе. Другия. Айде, бе. Аре, бе. Аз си казвам,